No, of course, you know. Разбира се. Може да сте част от група, която се е разпаднала и вече не съществува, но в нашия случай е различно. Аба все още съществува по някакъв начин и за нас е невъзможно да скъсаме връзката си с групата. Заради всичко, което се е случило и продължава да се случва с нашата музика. Аз се чувствам много гордо от това, че съм била част от Аба. И изобщо от всичко, което се случи с нас през годините. Наистина няма начин да избягам от това преживяване. Не бих могла да го загърбя. Така че за мен е по-добре да съм щастлива част от него. Тя избра тишината пред суетата на шоу-бизнеса и се установи в малкото планинско градче Зермат, подножието на връх Матерхорн, Швейцария. Тя е Фрида от Аба. Една звезда, която винаги има какво да ни каже. Принцеса Анни-Фрид Линкстад Рьоз живее в известният планински курорт Зермат, швейцарските Алпи. Градчето в подножието на легендарният връх Матерхорн е известно с красивата си природа и липсата на автомобили. След драматични изпитания в личния си живот, Фрида се установява тук. Срещаме се с Фрида в един от хотелите в центъра на Зермат. Тя е в компанията на приятеля си Джон Лорд от Deep Purple, с който са патрони на фестивала Zermatt Unplugged. Обяснимо е вълнението ми да съм очи в очи с тази изключителна дама и певица. Не съм сигурен дори как трябва да се обръщам към нея, защото в края на краищата тя е истинска принцеса. Фрида е добре. Значи всички ви наричат Фрида? Да. Помните ли кога за първи път дойдохте тук в Zermatt? Да, спомням си. Това беше през 76-та. Аз карах колата през целия път. Бяхме заедно с Бени, с когото бяхме женени тогава. Дойдохме да видим наши приятели, които живееха в Зермат. Отседнахме в хотел Монсервен. Спомням си, че тогава все още не го бяха преустроили. И беше, може би, малко старомоден, но все пак беше най-добрият хотел по това време. Никога не бях карала ски през живота си. Именно тогава започнах и мигновено се влюбих в Зермат. По особен начин. Това е първата общност, от която действително съм била част. Спрях да се чувствам чужденка и наистина се превърнах в член на общността. Това стана благодарение на моите много добри приятели тук в Зермат, които някак ме усиновиха. Приехаме в семействата си. Това беше наистина прекрасно и ме накара да се чувствам тук като дома си. А когато си вече по-възрастен и откриеш някъде дом, ти го заобичаш много, както стана с мен. Аз обичам хората тук, обичам природата. Опитах се да живея в големи градове и това се оказа почти непосилно за мен. Обичам да съм сред природата, обичам да карам ски, обичам да се разхождам и да се катеря. И тук е перфектното място. Какво си спомняте от първото идване с Аба в Швейцария, освен ските, разбира се? Ако трябва да съм честна, не мога да кажа, че си спомням нещо по-специално. Защото когато си на турне, както можете да си представите, пътуваш от един град в друг, от една страна в друга. И ако нямаш възможност да прекараш малко повече време там, където си попаднал, което се случва много рядко, не можеш да добиеш впечатление. Едва когато се върнах по-късно, след години усетих мястото. Живяла съм много години близо до Цюрих. В Швейцария съм от 26 години. Обичам този град. За 10 години се разви неимоверно, превърна се в много интернационален град. Прекрасен град. Фрида се влюбва в Швейцария, а швейцарците във Фрида. Следи от тази любов откриваме в един от най-известните ресторанти в Зермат, който е собственост на певеца Дан Даниел. Още с първата си среща Фрида и Дан Даниел стават приятели. С
Тук в тези планини можете да откриете някои от най-добрите ресторанти в света, като например Шевроне, Цунзе, Блокта, Филденбах. Много са. Не само тук в селото, но и нагоре в планината ще намерите отлични ресторанти. Знаете ли, аз се храня много простичко. Вегетарианка съм. Имам предимно зеленчуци и малко риба. С това се храня. В ресторанта на Даниел често звучи музиката на Абба. Редовен гост в заведението е самата Фрида, която често се отбива тук с нейните приятели. Като начало Швеция си няма Алпи, но пък е заобиколена от вода, за разлика от Швейцария. Швейцария е заобиколена от държави. И разбира се език. Но бих казала, че много думи на швейцарски немски звучат по същия начин и на шведски. Колко седмици в годината прекарвате в Зермат? Аз живея тук, това е моята база, така че не става дума за седмици, а за много повече, за месеци. Не ви ли притеснява, че трябва да шофирате толкова дълго, за да стигнете до тук? Всъщност е доста уморително, но си заслужава, защото наистина обичам да съм тук. А хората заговарят ли ви, когато ви срещнат по улицата, разпознават ли ви или не ви закачат? Познавам се с доста от местните, все пак аз живея тук от много години. Колкото до хората на улицата, не мога да преценя дали ме разпознават. Всъщност се очудвам всеки път, когато това стане. Но всички са много приятелски настроени. Никога не съм имала проблеми в това отношение. Това е добро място за живеене. Коя е любимата ви песен на Абба? Много е трудно да отговоря на този въпрос, защото тези песни са много. Обикновено казвам Dancing Queen, защото за мен това е една брилянтна песен. По отношение на мелодията, продукцията, аранжимента, ритъма. Takes It All също е една от любимите ми песни, но те са много, трудно ми е да назова само няколко. I don't wanna talk if it makes you feel sad and I understand then I may За мен Зермат е едно дълбоко и лично усещане. Загубих съпруга си след ужасна болест. Ние вече имахме къща тук наистина. Не знам дали без Зермат, без планината и без всичко наоколо, което обичам, щях да съм способна да понеса тази загуба. Зермат и въобще... Средата тук са ми изключително скъпи и важни. Те ми дадоха сила, кураж и надежда за бъдещето. Това място означава много за мен. Не само по тази причина, но и заради най-различни други неща. Чувството ми е много дълбоко и съкровено. Колкото до въпроса как се справям с болката и тъгата в своя живот. Хората, разбира се, понасят скръпта по различен начин, но за мен връзката с природата носи най-голямото успокоение. Ето какво означават за мен тези планини. Фрида се чувства спокойна и удовлетворена от пътя, който е изминала. Любопитен съм как минава денят ти в градчето Зерма. Не ви трябва да знаете. Типичният ми ден е като на един обикновен човек. Напоследък съм станала една доста ленива жена. Но обичам да се разхождам в планината и се старая да правя това всеки ден. Карам ски. Иначе дните ми са обикновени. Върша си работата, водя да ловите си въпроси от тук. А кой е любимият ви сезон в Зермат? Може би не точно този, но пролетта е прекрасна. А лятото е невероятно красиво. Зимата е забавна. Животът на Фрида днес е посветен на природата и срещите с приятели.
След дълги години пътешествия по целия свят, Фрида най-сетне е намерила своя дом. Тук, в Зермат. Планината и сърдечността на местните хора се е спечелили завинаги. Фрида наистина се чувства в Зермат като у дома си. Той за нея не втори, а истински дом. С Фрида станахме много близки, откакто тя живее тук. Интересно е как музикантите са привлечени от планината и особено от Зермат. С Фрида сме доста близки. Тя е наистина чудесен човек. Прекарва много време тук, особено през зимата. Често се срещаме, Фрида, сестрите ми и аз. Събираме се заедно на вечеря. Тези събирания са изключително весели и забавни. Компанията на Фрида винаги е толкова приятна. Понякога след вечеря излизаме навън и пеем заедно. Което е прекрасно. А какъв вид песни пеете? Песни от Аба? Не, швейцарски одлери. Фрида не пее често песни от времето на Аба, но много харесва йодлерите и винаги ни кара да я научим как точно да ги пее. Толкова обичам простотата, с която се живее тук. Прекрасно е, че не се налага да се обличам официално. Не си призная, не съм се обличала толкова официално от много отдавна. Тук е достатъчно просто да сложиш костюма за ски, ако смяташ да кажеш през деня, или да обуеш спортен панталон, да облечеш отгоре една блуза или полога, ще си готов. Намирам, това е толкова отпускащо и прекрасно. Този стил ме устроява чудесно, като се има предвид, че, както вече ви казах, съм станала доста мързелива и нямам вече желание да се докарвам. Когато преди няколко години бизнесменът Томас Стърчи решава да организира фестивала Зермат Плък, той се обръща за помощ и съвети към двама от най-известните жители на градчето – Фрида от Аба и Джон Лорд от Deep Purple. Фестивалът има няколко издания до момента и над 30 000 зрители. Интересно е какво е за звезда като Фрида да бъде от другата страна на музикалния бизнес. За мен означава да съм все още свързана с музикалния бизнес по начин, който много ми харесва. Защото не е необходимо да правя толкова много, колкото правих преди. В тази ситуация се чувствам много спокойна и отпусната и същевременно ангажирана, изпълнявайки един вид почетна роля. Харесвам позицията си тук в този момент, защото смятам, че Джон Лорд и аз можем да играем важна роля, да бъдем нещо като, как да кажем, пример за младите хора, които идват тук. Всъщност срещите с тях са много забавни, защото започваш да се чувстваш отново млад и е много приятно. Съвместната ни работа с Томас също ми е много приятна и тя съвсем не се изчерпва само от дните на фестивала. През повечето време водим диалог, споделяме идеи, всичко това ми харесва. За мен това е едно прекрасно завръщане към миналото. Мисля, че всичко започна с желанието да направим нещо уникално и така се роди идеята за фестивала. Началото беше поставено по време на един съвместен обяд, когато Фрида и Джон се съгласиха незабавно да подкрепят Zermatt Unplugged. Бях сигурен, че това събитие ще даде нов тласък на живота в селото.